После хора, аз съм Маген БГ и при мен е Лайка Добри. и днес правим едно коледно клипче, както виждате на сам. Дядо Коледа беше малко изморен тази година и ние решихме да го заместим с този камион, ще раздаваме малко подаръци. Лайка Добри сме помощник и да не забравя да ви кажа... Аз съм нещо като джудже. Да, и да не забравя да ви кажа весела Коледа. Весела Коледа и от мене. И сега ходим да търсим хора, да им раздадем малко подаръците. Дядо Коледа така шипняки, не се издържа, много изморен човек, стана малко стар той вече. И ги плащам. Аз преди от този акаунт DFB имах много повече пари. Обаче някой даде малумната идея да реснат сервера. И какво правим сега? Няма вид. И явно не мога да намерим хора. Така че някой ако иска доброволно да дава подарък. Лайка Добри, слизай, качва ми се във формула единичка. Чаква единичка. Ако такова, ако... Кажи го да е. Да, точно така. Ако искате IP на сервера е изцяло български, ама изцяло български. И ако искате IP, трябва да влезете в описанието на канала ми. Там пише Skype ми. Пращайте покана, аз ви приемам. Не трябва да се абонирате нищо. Пращайте покана, аз ви приемам, пишете ми коментар. Естествено, ако искате, може да се абонирате. Да, ама ако вече сте се абонирали, така да. И аз не го правя това в YouTube за слава. Трудно сега ви кажа, защото има някои хора, които си мислят, че го правят това само за пари или нещо. Ето дори когато... Ние играем за забавление. Да, тъй така. Един ден с Лайка Добри, това нямаше какво да правим. И на мен ми хрумна малумната идея да почна да правя канал. Да почна да снимам клипчета в YouTube. Беше голяма мъка с името, само че накрая ми светна Маген БГ. И какво да ви кажа, така се почна всичко. Сега вече имам 70 кусурки на абоната, още малко 100, за което ще има, разбира се, клипки да ви се благодаря и дали може да има някоя нова изненада в канала. Добре, ти ще кажеш ли наведени? Бих ви казала, ако ви хареса клипчето, харесайте го. Ние с Маген БГ играем за забавление, а не за пари, както някои други. Много хора съм виждал, които играят не за забавление и за удоволствие, а играят за пари и за абониране и просто... А ние играем за забавление. И за наше, и за ваше забавление. Точно така. Много осмислена реч между другите. И то... Пак да ви кажа, ако искате IP на сервера, изцяло българския сервера. Само трябва да правите така на Skype и аз ще ви правя IP-то. Сега, добре, ако искаш, мога ми кажеш какво да правим. Да! Добре, ако искате, може да си направи канал. Разбира се, аз ще го подкрепя с един subscribe. Само subscribe. И сега какво ще правим? На мен е малко тъпо, ако искаш да ходим да дрифтим. Добре. Само че на мен май ще ми красни играта, ако идем на дрифт. Така че идем на дрифт, бе. Аз ще взема зелената. Идвай на дрифт, бе. И сега вижте написано много богато дрифтенето, или поне аз преди бях горе-долу, ама горе-долу добър, сега съм пак и много горе. И защо не мога да владея еледито.
Забравя съм малко. Мисля, че това като да забравиш азбуката, но аз от много време, като се захванах с това канал и нямах време просто да играя на тази игра. И какво да ви кажа, забравя съм. Сега нека да изчакам най-кръгри. Има още едно видео с него на MGMSBG канала, но по-добре да го качим от това видео, защото много са чудени. Изключително много. Ще вземат MGMSBG и го съдят за нещо. Обаче екстремно. О ма гай! Спрях видеото и пак го пуснах. Как може съм такъв шемето? Ти си MGMSBG, нали? Да, точно така. Нали? М, а не на. Да бе, на GamesBG сещах се кой. О ма гай, стига сега, ако съм спрял видеото, се трябва да се обвинявам, към да си имам да си. Той ми. Това малко по-едно видео. Ако искате, мога да почна поръчка на него. Точно не само Андрей. Ако искате, можете да напишете в коментарите дали го искате и моя скайп. Да, точно така. И ние ще ви го дадем. О, макар тук в коментарите се регистрация. Знаете какво сещате се? MGMSBG, къде си? Тук 300 там някъде отидах на пътя, ако искаш. Се готви довън, но не препоръчително, защото може да пъкнеш някъде на 500 метра. Сега се изчала страшено дърво. И аз забравих, че имаше нитро. И си викам, да по-върви толкова сдавам тази площа. Чакай да се готнам до тебе. Окей. Ти готна ли се до мен? Чакай, ма къде отлетя? Гле, Някъде по бълите. готви са до мен, че ще парни във водата. Аз вече падам във 12. водата. Обаче от сървъра е много яко така, с коледно настроение, в смисъл с тия шапчици. И аз имам на игри. Мисля, че на всеки герой има шапчица. Да, има тук да се пусне някаква музика на тенис по радио, само тя съм намалил. И това ще е краткото видео с този път. Ако ви харесва, можете да дадете палец нагоре, така много ни помагате, ама много. Лайка добре може да ви изблокне. До скоро виждане, хора, надявам се да харесате клипа и довиждане. Чао!